не съм човек, който се интересува от някакви конюнктурни съображения. Дали даден продукт е подходящ или не, дали е конюнктурен или не. За мен в тату има толкова стойностни неща, които говорят толкова много за онези времена и в същото време толкова съвременно звучат като проблеми на нашето време. Проблема за земята вземете. Да. Няма българско семейство, в което да не са се изпокарали роднините за едно парче земя. Няма българско семейство, в което тези синори да не са разделили, да не са създавали какви ли не страшни картини и проблеми. Та, ето как това нещо вълнува и сега. Значи не може в никакъв случай да се каже, че е архаика или не си заслужава да бъде поставено или че няма да има интерес. Напротив. Другия проблем е отношенията в самото семейство. И разбира се, парите. Хайде, пи, пък аз да отида да нагледам кокошките. Дали не са снесли някои яйчице да го свара на петито. Пиде, пи. Ама наведнъж! То е за здраве! Майка, а пък, ела бе! Сама съм тук, мама я няма! Не се бави толкова! Защо ме оставиш толкова дълго сама? Позитивността до някаква степен не само може да ни направи по-добри, може да ни излекува душите. И чрез този спектакъл аз може би лекувам моята душа, защото катарзиса, до който искам да достигнат героите, публиката и аз самия, това е вид прочистване. Чувствате ли се свободен днес да поставяте тези пиеси, които са ви на сърце? Ами не съвсем. Значи, аз се радвам, че съм в този театър, Невена Коканова. Радвам се, че имам за директор такъв човек като Михаил Лазаров, защото с него успяваме наистина да направим по някакъв начин някакъв репертуар, който на нас ни харесва. И той ми дава шанса и възможността да направя това, което и аз искам да направя. Разбира се, не всичко можем да си позволим, защото имаме финансови ограничения и така наречената културна реформа просто ни запраща някъде другаде, но не там, където ни е мястото. И затова, макар и трудно, мога да кажа, че да,